порно музика свика. Али, тук. Али, айде, мама. Браво, Али, браво. Али, Фани и Али. Айде, Али, тук. Фани и Али. Чакай, Али. Така, двете ги Фани и танцувайте. Обърнете се към камерата сега. Браво, браво. Али, Али. Айде, мама, танцувай. Ей там. Айде, мама, айде. Али, танцувай, баба. Али. Айде, мама, да танцуваш. Айде, мама, ела. Ела тук. Така, мама. Дени, танцувай сама, баба, сама. Така, е като кака танцувай. Така, браво, Дени. Браво! Айде, Али! Айде, танцувайте. Браво, Дени! Така, танцувай. Ти като бяха малки, нашите в добрите какви представления ни изнасяха. Ма никой не ги гледаше. Мина сме. Понякога ставахте вече много. Вие се приготвяхте горе, приготвяхте. И се изтупат долу и почват сега представление. То 2 часа представление. Айде да танцуваш. Когато те горе цял ден се приготвят. Обличат се, преобличат се. Айде, беги тук. Къде са ударили? Отидете,